Здравейте отново с въпросите, скъпи приятели. Светослав Миленов ни връща отново към Хуан Пабло Монтоя, ерата, в която той се състезаваше, и конкретният въпрос е за неговото напускане на отбора на Макларен. Дали то е свързано пряко с инцидента с Кими в Индианаполис, или има нещо друго, някакъв конфликт с Рон Денис и Мартин Уитмарш в този момент. В крайна сметка Монтоя беше най-бързия според Светослав пилот, изключително атрактивен и като цяло обичан от публиката на Макларен. Вижте, това, което аз изпомням от отношенията на Монтоя с Рон Денис и с Макларен, мисля, че съм го споделял и друг път, е това, че те имаха много сериозно неразбирателство по отношение на начина на работа на отбора, по отношение на поведението на самия пилот, по отношение на избора, който Монтоя правеше за даден тип състезания, чисто стратегически. Според Рон Денис в тези години абсолютно вездесъщ ръководител на своя отбор, нещата трябваше да се случват по коренно определен начин, точно дефиниран от него, абсолютно стриктно да се спазва тоталната дисциплина, която имаше тогава в отбора на Макларен. Монтоя, като един типичен латинос, беше по съвсем различен начин в мисленето си, идвайки от американските серии от Индианаполис. Той по един или по друг начин търсеше съвсем различно, как да кажа, отношение между екипа, между хората, между него и съотборника му, с останалите. Той беше в тотален шок доста дълго време, според мен, в цялата Формула 1. Особено при Рон Денис нещата категорично не се получиха. Аз никога не забравя как Монтоя стоеше на стълбите на тогавашния моторхом. Той не влизаше вътре. Той не стоеше на 22 градуса климатика, когато работеше, и нали, цялото бяло обзавеждане, не от това го дразнеше. Семейството му идваше, което пък дразнеше Рон Денис. Нали? Тия неща, те може би са се натрупвали през времето. Той беше наистина супер бърз пилот, много добър. Не случайно той го взе от Франко Уилямс, и то в един много силен период на Хуан Пабло, но не го използваха по най-добрия начин, но пък за да го направи, той трябваше да притисне Кими. Нещата изобщо не бяха добре подредени и не се получиха като химия между Монтоя и Макларен, между Монтоя и Рон Денис. Иначе всички знаеха в падока, че Монтоя е супер талантлив, много добър, но той се разочарова като цяло от Формула 1 и в предходните си сезони, и си се върна в Америка и си живее до ден днешен по един съвсем различен начин. Той си ожени за Кони, американка, и целият му живот е свързан с онзи начин на автомобилен спорт, различен от Формула 1, който има там, и се чувства много по-добре. Аз няма да забравя една страхотна вечер, но това беше много преди това. 2003 година на маникюр, на която бяхме поканени на едни страхотни партита, там с Ранди Мамола, с мотористи, картинг кара Монтоя с Кони, и мой колега, приятел, тръгна да снима. Той каза: не, сега тук сме на парти частно, никакви снимки, никакви такива неща. Просто беше различен тип от общо възприятие. В формулата са, естествено, вече в наша гледна точка и в наши дни той самия гледа по съвсем безличен начин всичко това, което става в Формула 1, но според мен причината не беше нещо конкретно. По-скоро си беше едно натрупване на не съвсем добри взаимоотношения с отбора. Така че благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.